Драмата с конете е много сериозна. И който от така от незнаещите не си дава сметка, трябва да разбере, че на път сме една държава, която е създадена на гърба на коня, да остане без фундамента си. За мен е немислимо да изключат кон от пасищно животно, понеже кон е най-доброто пасищно животно и стои целогодишно на въпросно пасище. Българските коневъди започнаха битка преди няколко седмици. Сагата тръгна от едно депутатско предложение за промени в закона за собствеността и ползването на земеделските земи. За създадената процедура за разпределение на пасища, гори и ливади от общинския държавен поземлен фонд, без търг, държавната цели да окаже подкрепа и даде стимул на развитието. Предимно животновите, които отглеждат животни за месо и за мляко. Лицата, които отглеждат поне, могат да участват на търгове за наемане на пасища, мери или вади на общински държавен поземлен фонд, след като тези пасища останали свободни, бъдат разпределени от правоимащите лица. Това предложение на народния представител Янков да се промени дефиницията за пасищно животно от началото буди смях. И всеки, който малко от малко е виждал кон, нали, го намира за, така, за нелепо предложение. Но в дълбочина това означава две трети, да ни кажа и по-голяма част от конете в България просто да заменят на кланица. Конете не създават продукт земеделски, с който по регламент се подпомага, какъвто е млякото при всичките други тези животни. Ако погледнете брой работни места, заети на животинска единица при конете и при останалите животни, овце, кози и крави, ще видите, че и тук или нямаме, или е многократно повече. Третия аргумент, че в много места, особено в високопланинските и среднопланинските, където са паркове и така нататък, конете създават проблеми, унищожават, както някои медии дадоха, картофите в Самоковско, на Велинград по фактически по площада, на Пампорово по терасите на хотелите. Запрян Янков, агроном по професия, е народен представител първи мандат. Избран е от листата на ГЕРБ Пловдив. Димитър Зоров от 10 години е председател на Асоциацията на млекопреработвателите в България. В бранша е от 24 години. Собственик е на млекопреработвателно предприятие, има собствена кръвеферма и овцеферма. Бойко Стоянов е отговорен селекционер в две от развъдните асоциации у нас. Организира екипи, които отговарят за над 2200 коне и над 8500 овце от породите Каракачанска и Дъбенска. Някой е видял, че в пасищата, без да се обработват, без да се влагат инвестиции, могат да се вадят пари от различните мерки за подпомагане. Конете, разбирам, са само предлог към този проблем. Целта нали, с унищожаването на конете по този начин геноцидния закон, той не е само не касае конете, а касае фалиране и унищожаване на стотици семейства, които ме помина, които се грижат за тях. Да, драмата я има. Драмата я има, защото говорим за регистрирани животни, паспортизирани животни, които така или иначе са под някакъв контрол. Тези животни много лесно ще бъдат зачеркнати. Този разговор се е водил на много консултативни съветки и е поет като ангажимент още от предходният министър на земеделието, госпожа Десислава Танева, и тогава просто не стигна времето. Към коневъдите се появиха и обвинения, че се правят шмекерелъци с системата за чипиране. Къде са пробойните? Пробойни в тази система няма. Пробойните не са в системата на идентификация на животните. Пробойните са в контрола върху финансовите средства. Значи, по същия начин, по който проверяващите обикалят с GPS и по границите на пасищата, за да измерят площа,
По същия начин те имат и четящи устройства, с които могат да разчитат чиповете. Ако се прави дадено нещо с един кон и някой го прави, това се прави в огромен размер с и другите животни, не само коне. Контрола като го няма и се пускат тия животни целогодишно или пък 9 месеца без надзор, без да има животновъден регистриран обект. В Търговище, в Омуртаг имаше такова оплакване, че коне има, които влизат вече в къщите на живеещите. И набабаха една жалба, вкарахме заедно с кмета да се намери начин да се види имат ли собственик, няма ли. Ако няма собственик, вече се прилага закона. Всяко на живото при транспорт до даден пас, ще трябва да има пътен лист. Този пътен лист, без пътен лист, то няма право да се транспортира от точка А до точка Б. Значи, това всичко е една поредица от документация, която не може да се скрие. Тъй, че човек, който иска да провери на дадена служба, може много лесно да си направи проверка. Абсурдно е да се твърди, че чипиращата система при конете позволява измами. Категоричен е зооинженерът-селекционер Бойко Стоянов. Маркировката на коня е вечна. До самата смърт на животното. Тя се прави посредством имплантиране на електронен транспондер, дълбоко мускулно. Това е по регламент и по изискване. И реално трябва да му отрежи врата на това животно, за да намериш чипа, за да го подмениш и да правиш някакви измами. Съвсем друго нещо е пластмасовата марка, която се слага на ухото на едно говедо. Въпросът не опира толкова до лошите практики, колкото до контрола върху целият животновъден сектор, смятат коневъдите. На идентификация подлежат всички еднокопитни. Независимо коне, магарета, мулета, катъри. И тук вече контрола е не, както се казва в парламента, и не е работа на парламента, а е работа на хората на терен. Тоест БАБХ, Държавен фонд земеделие и ред други контролиращи служби. 28 000 коне в България. Това показва справката на Аграрното министерство, поискана от депутати и представена на заседание на парламентарната земеделска комисия. В момента държавно подпомагане от националния бюджет за конете няма. Единственото подпомагане е по мерките по агроекология, докато за пасищата има подпомагане по схемата за единно плащане на площ. И може би беше цитирана цифрата, числото 28 000 коне, като животни, за които се ползват пасища. За 28 000 животни при там 5-600 000, които ги водят пасищни, честно казано, не виждам някакъв проблем. Проблема идва вероятно от коне, които не са регистрирани. Но там си има ред друг. Коневъдите търсят компромисни решения и имат своите предложения за промени в законодателството. И господата управляващи, нали, нека да обърнат внимание, има предложения внесени, просто да обърнат внимание да направят, аз съм за ограничението и то много съм за, понеже лично на мен много пуснати животни, не цитирам, няма да споменавам какви, се опитват да влезнат при моите, да скъсат електропастир, но благодарение на електропастира ги ограничавам по някакъв начин, така не могат да се допринесат до болести, смесване, това е ограничението правилното. Не, нека да се променят наредби, закони със строги санкции и ограничения за всички животновъди. Разбира се. Това е начина за мен, а не изцяло. Давайте конете са гадни да ги премахнем. Тъпо е. Живеем в европейска държава. Никъде не вън това го няма. След много срещи с най-различни колеги коневъди, се обединихме около идеята, че може би трябва да поясним в дефиницията за пасищните животни, че конете също подлежат на условия и изисквания, на които подлежат, примерно, месодайните говеда. Тоест, освен регистрацията на животновъдния обект, а тя вече изцяло подлежи на условията на член 137 от Закона за ветеринарното дело, и може би и самата наредба 44 също трябва да бъде адекватно променена за тези животни.
Защото в момента наредбата се отнася повече за издитни животни, които малко или много да я речеме, са по-луксозните животни. Могат ли конете да бъдат разглеждани като месодайни животни? Пазарът на конско месо е факт, особено сред определени потребителски групи. От другите въдства искат цифри и анализ. Вижте колко конско месо е реализирано, документирано, контролирано, с платени ДДС и така нататък. Не на приказки и съчинения. За какви количества говориме? Срещу вие казвате, мисля, че по справка 28 000 коня. 28 000 коня се равняват, ако са по 30 000 декара, към 700 000 декара земя. 700 000 декара земя, средно по 50 лева с другите добавки, ако е по средните високопланинските места. Вижте за колко говорим, за 35 милиона. И тези 35 милиона, ако са в сектора на млякото, мисля, че малко по... иначе биха се отразили. Нашите стопани действително решиха, че са готови на компромис. В края на краищата, действително, когато имаш едно животно, ти трябва да се грижиш за него. Съгласен съм с мнението на много колеги животновъди, че конете са пуснати безогледно. Те като едни бягащи животни наистина преминават големи територии, местят се от пасище на пасище. Но не бива се спекулира с това, че видите ли, едни хергелета с коне препускат по поляните и ходят по пътищата и причиняват порази. Когато се налагат някакви санкции, не да се премахне коня като пасищно животно, просто трябва да наложат сурови санкции службите, нали, да наблюдават както, нали, за крава, теле, конище, овца, то си има правилник. Нека да го спазва това нещо, нека да се ограничи. Това трябва да се апелира, не директно премахване, пълната глупост премахване. Ми коня какво е, да ни пасе асфалт? Той е най-доброто пасищно животно. Той почиства абсолютно пасищата перфектно. Ако се ограничи, разбира се, електропастир да се направи като хората. Духа на подпомагането трябва да бъде насочен към производството. Под каква форма, вече това е дискусионното. Не може ти да стимулираш нещо, което дава нищо. Ето, тук пред нас имаме едни прекрасни поляни. Те са собственост на един стопанин и той за това, че ги има тия поляни и ги поддържа в един хубав, така го наречем, парков вид, той ще получава пари. Еми, някак си не е това, което трябва да бъде. Много лесно да се хвърли някакво предложение за премахване. Дайте да махнем половината магистрали. Същата работа е това нещо. Това е един отрасъл, поминък. Българите сме дошли, в принцип, и на кон. Историческо е това нещо. Прабългарите. Нека да го упоменем, може би, че в историята вече се промени, че са дошли на крава. Защото като го няма, кога ще останат кравите. Да сменим знамето. Не? Та абсурдно е. Предложението конете да бъдат извадени от дефиницията пасищни животни и да изгубят преференциално право при кандидатстване за общински и държавни пасища мина на първо четене в пленарна зала. Предстои обаче ново разглеждане на текстовете в парламентарната земеделска комисия заради острата реакция на българските коневъди и множеството писма, които те изпратиха до всички възможни институции. По процедура 1 декември е крайният срок за депутатски предложения, след това се чака работен доклад, а окончателните промени в закона ще се гласуват текст по текст на заседание на парламентарната земеделска комисия. Всички аргументи са сложени на масата. Как ще завърши битката на коневъдите? Ще стане ясно след влизането в пленарната зала на Народното събрание за второ и окончателно гласуване.